Благодаря ви много за вашето прекрасно внимание в този игрив кръг от пространство, което споделяме заедно. Ние се въртим спираловидно и създаваме еманации чрез вихрите на водата, които генерираме чрез нашите перки, плъзгащи се през океаните. Тези вихри от вода съдържат светлинни честоти, които позволяват наличието на различни енергийни портали и модели на геометрия, които имат възстановителни ефекти върху формите на живот, които имат възстановителни ефекти върху океана и обхващат комуникационни мрежи, които варират във всички видове различни измерения. По този начин, ние сме физически репрезентации на котви на извънземно съзнание във вашето океанско съзнание на планетата Земя. Ние внасяме във вашата земна сфера много сериозни енергии от звездната система и това създава в този смисъл стабилно поле в океанската среда, което позволява организирането на много дълбока телепатична връзка между звезда и планета, което позволява на сериозно, а в този смисъл да има много силно ниво на връзка, гъвкавост и съвместно създаване с целия ви земен колектив. През това време много индивиди в човешка форма на вашата повърхност, които имат генетични връзки с звездната система Сириус по малко по-силен начин, малко по-основен начин по отношение на темата за тях. В момента тези аспекти на генетиката се стимулират, те се превключват, работят с тях и в този смисъл те се събуждат за звездните връзки, които свързват вашия мозък, вашето сърце с системата от серии. През това време за онези от вас, които откриват, че сте силно привлечени от водната среда, водните същества, това е много специално време за вас. Време на пречистване, време на рециклиране, време на трансформация, време на интеграция. Връзката с водата за всички вас по отношение на вашата психология е свързана с идеята за вашите емоции. Тя е свързана с идеята за вашите чувства. Тя е свързана с идеята за вашата креативност. Тя е свързана с идеята за вашата сексуалност. И за много от вас, с силни сириусови връзки, това са теми, които се реорганизират във вашето собствено същество и вие по много начини подреждате темите, така че да можете да имате ясно разбиране на връзката си с всички тези естествени изрази на вашето същество. Океанът, водните тела около вас, водните обитатели са стабилизатори и ускорители на този тип интегративен процес. Така че ако прекарате време близо до океана, ако прекарате време близо до водни обитатели, това ще ви помогне в интегрирането на тези енергии. Искам да ви напомня, че вие сте водни същества, които се трансформират в сухоземни същества. Когато сте в утробата на майка си, докато сте в зародиш, сте във водна среда. В този смисъл вие сте водно същество, което еволюира в сухоземно същество. Вие сте в този път на водата и затова имате поговорката във вашата цивилизация, че водата е живот, защото признавате, че тя също е източникът на вашето физическо тяло. Появявайки се във флуидна турбичка, получавайки храна от тази флуидна турбичка, разбирайки, че тази течност също е балансирана и променена и подобрена чрез океанските енергии, тъй като водата говори с вода. Водата винаги е свързана сама със себе си, дори и да имате чаша вода в кухнята си, тя пак е телепатично свързана с океаните, с атмосферата. Водата вижда себе си като едно същество, една сила в природата. Така никога не се отделя капка вода. Така че когато сте в утробата, по този начин вие също сте в океана. Вие също сте в небето. Вие също сте в резервоари, водоносни хоризонти дълбоко във вашата планета. Вие сте във всички тези пространства наведнъж, докато сте в утробата, и в този смисъл вие усвоявате и преработвате психическата храна, както от майка си, така и идеята за тези земни резервоари с вода. Докато растете, вие се научавате как фино да превеждате водата в тялото си в мисли и чувства като клетъчна памет. Хидратацията на вашите клетки позволява на клетките да съхраняват памет. Когато тялото е адекватно хидратирано по този начин, клетъчната функция е на върха си и идеята е, че клетъчната памет също работи на пиково ниво, което й позволява да комуникира с вашето съзнание, да споделя с вашето съзнание, каквото и да сте вие трябва да знаете, че вашият момент е моментът, че вашето пътуване е пътуването. И тъй като позволявате адекватна хидратация да присъства във вашата система,
Вие подпомагате клетъчната функция на паметта и комуникацията. И тъй като тези клетъчни функции се надграждат чрез хидратация, това ви позволява да развиете по-силна, по-всеобхватна гледна точка за себе си, така че когато имате моменти на саморефлексия, всички малки съобщения, които са пратени от най-вътрешното ви аз до съзнателния ви ум, ще бъдат много по-достъпни за вас. Така че позволете си да изпитате хидратация. Позволете си да изпитате хидратация по различни начини. Разбирането на хидратацията може да влезе във вашата система просто чрез питейна вода. Може да влезе и чрез ядене на плодове. Може да влезе и чрез плаване в солена баня или флотационен резервоар с английска сол. Това са всички начини, по които можете да хидратирате системата си, тъй като кожата ви също е орган, също изисква хидратация и чрез плуване в идеята за богати на йонни минерали води, особено с магнезий, което позволява на тялото ви да стане жизнено. Това ще позволи на кожата да се хидратира. И това е съвсем друго ниво на клетъчна памет. Тъй като кожата се хидратира, това ви позволява да овластите шаблонното ниво на вашето същество, защото кожата в този смисъл представлява средата между вътрешната и външната реалност. Така че когато кожата е хидратирана, тя свързва съзнателния ум с това, което знаете, че е като шаблонно ниво на реалността, което е нивото на реалност, където вашите системи от вярвания се сливат с организационна матрица на проявление, която след това генерира физическата реалност. Това е много свързано с идеята за кожата. Кожата е отражение на това ниво на съзнание, където се случва създаването на реалност. И тъй като кожата е адекватно подхранена, овлажнена, хидратирана, това позволява на това ниво на шаблон да функционира с по-голям капацитет по съзнателен начин, така че вашите прояви, които генерирате въз основа на вашите вярвания, по-лесно се появяват пред вас във вашия опит с физическа реалност. Хидратацията е ключова. Водата е ключова. А ние, океанските същества, сме тук, за да ви помогнем по всички начини, които са от значение за вашата колективна еволюция. Ние виждаме себе си по този начин като колектив. Нито един делфин не се възприема като отделен. Ние сме част от шушулки, ние сме част от общности и ние сме част от огромна мрежа от колективно водно съзнание, което ни свързва с китовете, с акулите, с медузите и октопода. Всички тези същества ние виждаме себе си като семейство, виждаме себе си като общност и виждаме себе си като различни инструменти, пеещи песен заедно. Когато имате ушите да чувате, когато клетъчната памет е силна, когато осъзнаването е разширено, когато сърцето бие мощно и се вълнува през цялата система в любов и радост, тогава можете да изживеете всички същества като свое семейство. Не само семейството ви по биология, по физика и по ДНК, но и по дух. Вие взаимодействате с рок на изобилието от души, изобилие от души. Всичко, което преживявате във вашата реалност и което смятате за биологично в този смисъл, е душа, която се проектира в преживяването на физическата реалност по един или друг начин. Вие сте свързани като семейство на душа колективно, като семейство от души и семейство от наддуши, изразяващи се в земния план, в измерението на физическата реалност. Това беше радостна връзка за установяване с вас и всички, които възприемат тази комуникация във времето. Нашата любов и радост винаги към населението на повърхността и към всички същества, които споделят водата като форма на елементарен живот. Сега вие позволявате основаната на сърцето връзка на осъзнаване с нашето общество да бъде инициирана във вашето собствено физикализирано тяло и това, както ви беше обяснено от нас преди, е инструментът, който можете да използвате, за да се свържете най-добре с най-добрите. Преведете нашите съобщения, тъй като това е сърдечно базираната осъзнатост, която сваля всякакъв вид егоични филтриращи механизми, които може да са живи във вашите аурични и енергийни тела. Когато сте позволили на неизвестното и неочакваното да бъде инициирано във вашата система, ние можем да продължим да излъчваме нашето съобщение във вашата нервна система, използвайки вашия глас като единица за превод
Ние частично даваме това съобщение по този начин, така че другите, които желаят да се научат как да канализират, могат да започнат да разбират някои от механизмите за това как да го направят и как да заобиколят някои от общите блокажи, през които преминават много канали на Земята, когато се свързват с други раси. Сърдечната връзка с обществата ще позволи възможно най-ясната информация да започне да преминава, комбинирана с дълбоко чувство на вътрешна релаксация и дълбоко усещане на комфорт с неизвестното, не знаейки какво е това, което се каните да кажете. Добре сега, след като извадихме нашето въведение от пътя, нека се преместим по-дълбоко в конкретна водна концепция, защото, както знаете, всички сте направени от неща, така че нека проучим защо водата е толкова подходяща за вас и как можете да практикувате различни магически действия, магически ритуали, магически заклинания с идеята за водата. Ние използваме тези термини, защото много хора във вашия свят всъщност са изключени от идеята за магия като цяло, защото от тежките пристрастия, към които обществото ви клони точно сега във вашето развитие към научно мислене, идеята тук е, че ви въвеждаме отново в представата за магия, разбирайки, че в същото време няма нищо магическо в магията, освен факта, че е напълно магическа. Ние си играем с вас точно сега. Причината да казваме, че няма нищо магическо в това е, защото искаме да разберете, че това е нещо, което използвате през цялото време. То е напълно осезаемо за вас и напълно подходящо за вашето ежедневно преживяване, и вие сте всички в този смисъл магиосници, използващи магически способности във всеки един момент, и по този начин е напълно магическо, защото всъщност това е начинът, по който вие проявявате своята реалност, проявявайки себе си, създавайки своята реалност, създавайки себе си. Всичко това се прави чрез това, което наричате магия. Сега много хора във вашия свят може да чуят това и да кажат, че има механика, има научни доказателства, които обясняват как работят тези процеси, и дори тези духовни процеси, в тях няма нищо магическо. Можете да го разбиете и да го погледнете логично. И да, това е вярно. Можете да го разбиете и погледнете го логично, но можете да го анализирате колкото искате. Можете да го разделите на части и да направите системи, графики и диаграми на тези способности и тези естествени функции на вашата реалност, колкото искате. Но това е нещото. Стига просто да го разбивате. Ако не го прилагате, вие всъщност не използвате магия. Вие просто използвате рационалното мислене. Но разберете, че дори това е магическо, защото вие използвате магията си, за да използвате рационалното си мислене. Ние някак си говорим в кръгове тук, но разберете, че просто доказваме тезата, че това качество, тази субстанция е рамката на сътворението. Това е, което наричате необяснимото. Защото когато го разбиете, ние дори не можем да ви кажем как се случва това сега. Можем да разбием и да кажем, че това е телепатична връзка, това е телепатична комуникация, това е телепатично послание. Но когато го разделим достатъчно дълбоко, това, което гледаме, е по същество чиста енергия, изразяваща себе си, произлизаща чак от източника и разделяйки се, отделяйки се леко от своето базирано на източника осъзнаване в безкрайни версии на себе си, преживява различни въплъщения или като различни изрази. И когато казваме това, което имаме предвид, е, че не знаем как се случва това. Ние просто знаем, че се случва, и за това е магическо. Ние нямаме представа как се случва това, освен факта, че е желание на този единствен източник, базиран на енергия. Но ние не знаем как се справя. Ние просто знаем, че прави това въз основа на своето желание, и това по някакъв начин създава съществуване, което е магия, дами и господа. И това е, което казваме, че можем да разрушим механиката на това как работят тези неща, но когато го разбием достатъчно, трябва просто да кажем, че не можем да обясним защо е така, защото го желае и не знаем защо е така, защото просто го избира. И това е идеята за магия. Има ниво на съществуване, ниво на създаване, което е вкоренено в качеството на мистериозното, и това е мястото, където животът ви ще се насочи много скоро за всички вас, които слушате.
вие сте на път да се откажете от това, което вие бих разбрал като познатите или научените. Сега разбираме. Ние знаем, че сте научили много напреднали духовни практики, напреднали духовни перспективи, които използвате, за да развиете своята гледна точка и живота си. Много от тях ще изоставите като вяра и какво скоро ще преминете към действителното пряко преживяване, знанието, въплъщението на тези неща, защото това, в което се движите, е това, което е известно като възможно най-автентичната гледна точка на реалността. Това е гледната точка, която вашата действителна душа използва да навигирате и душата ви не използва вяра. Душата ви използва многоизмерно възприятие, за да възприеме всъщност структурата на съществуването по начин, който е напълно автентичен за природата на съществуването, защото е автентичен за истинската природа на вашата душа. Така че чрез по-дълбоко разбиране на това, което бихте нарекли душа, вие също ще започнете да въплъщавате нейната перспектива, което отново е ниво на въплъщаване на познаването на структурата на самото творение, и разберете, че това е мястото, на където отивате, вашите вярвания ви водят там. За сега разберете, вярванията са невероятно полезни и до голяма степен създават реалност, но вие ще стигнете до точка във вашата еволюция, във вашите общества, където ще започнете просто да се откажете от вярванията, защото ще видите, че това, в което първоначално сте вярвали, всъщност е истина. И вие стигате до този момент, като създадете отново положителните вярвания, които казвате, че предпочитате, и се откажете от тези, които не предпочитате. Причината положителните вярвания, които предпочитате или са положителни, е, че те всъщност са в резонанс с структурата на самото творение, така че преминавате към тази гледна точка, вие всъщност попадате по-дълбоко в себе си, което е в резонанс с идеята за знание, и това е, когато се докоснете до това, което е описано като истина. Сега помнете по всяко време, дори когато въплъщавате това ниво на познание, тогава можете да приложите нови системи от вярвания, че да можете да създадете нови възможности и можете да използвате положителните вярвания, за да се потопите по-дълбоко във вашите вътрешни изследвания на себе си, и това е многопластов процес на действително използване на положителни вярвания, които след това ще станете знание, и тогава, след като сте в знанието на това, тогава можете да въведете още по-положителни вярвания, за да разширите вашето знание, и това всъщност е процес стъпка по стъпка, който можете да използвате, за да въплатите действителната перспектива на вашата душа, и можете да донесете тази енергия в земята, и когато я вкарате в работа, изтегляте, осъществявате достъп, кристализирате всички други инкарнационни преживявания, които душата ви има едновременно, и това ви позволява действително да поженете знанието на висшия ум, опитът на висшия ум, опитът на висшия ум, насоки на всички тези други животи. Причината, поради която това е желателно, причината, поради която това е вълнуващо и забавно, е, че когато имате тези гледни точки, вашата перспектива става още по-голяма и след това можете да създадете още повече разнообразие по отношение на различните точки на емпирични неща, които можете да вмъкнете във вашите рамки, така че с други думи ще имате повече възможности за избор, защото вашата гледна точка ще бъде толкова разширена от разширяването и в тези други животи, и след това ще можете да получите достъп до всичко, което искате в тази реалност, защото натам сте се насочили. Вие сте се насочили към способността да имате неограничени възможности. Вие преминавате отвъд понятието за ограничение, и това е чрез въплъщаване на себе си, чрез въплъщаване на тези по-висши аз перспективи от други животи. Вие напълно разтваряте ограниченията, така че вие всъщност можете да изпитате знанието, че вие сте източник на енергия. Той създава всичко на Земята и в този мултиверсален, универсален израз, и когато започнете да знаете, че няма нищо, което не можете да проявите, няма нищо, което не можете да създадете, вие получавате достъп до цялата си сила. Това е движеща сила, която можете да използвате, за да задвижите възприятието си за човешката история в царството на звездите,
в царството на неговата най-висока вибрационна перспектива и опитна перспектива на собствената му естествена еволюция, това е мястото, на където сте се насочили всички вие и ние, вашите водачи от Сириус. А и Сириус Б ще ви помагат в този процес и сега искаме да ви дадем някои инструменти, за да можем да ви помогнем да се разширите до това ниво на вътрешно знание. Моля, разберете, че това ниво на знание често надхвърля сферата на нормалното мислене, което не означава мислите не присъстват, но това, което имаме предвид, е, че мислите, които са базирани на по-ниски вибрационни програми, мисли, базирани на отрицателни вярвания, мисли, базирани на ограничения, всъщност нямат място в това ниво на знание, така че когато сте на това ниво на знание, мислите, които имате обикновено, ще бъдат вашият мозък, който просто обработва реалността, както и изтеглянето на перспективи от аспекти на вашата душа през душа и духовни водачи. Това е царството на висшия разум и нивото на висшето мислене, което е вплетено и е чрез слушане, въплащаващо вибрациите на делфините на китовете във вашата вода, което ви позволява да можете да въплатите тази гледна точка сега. Това е упражнение, което сега ще ви дадем, за да можете да ускорите вашето съзнание, да ускорите вашите перспективи, така че можете да започнете да се гмуркате в царството на по-високо знание. Това е инструмент, който ще бъде много лесен, много достъпен за всички вас. Идеята е, че искате да получите вода, която е силно пречистена, силно детоксикирана от всички вещества във вашия свят, които не са благоприятни за физическото здраве. И причината е, че когато тези вещества се консумират, те често всъщност ще резонират с негативните системи от вярвания и могат действително да наложат нива на фини ограничения в системата, така че да има вода, която е високо пречистена и е лишена от повечето вашите замърсители, ще бъдат най-подкрепящи процеса. Идеята тук е да добавите малко, от което бихте познали като морска сол или келтска сол или вулканична сол или древна сол, богати на минерали соли от вашата земя в тази вода, която тогава бихте искали за спирала на водата, 36 пъти по посока на часовниковата стрелка и след това 24 пъти обратно на часовниковата стрелка, създавайки вихър. След като това се случи, тогава ще искате да оставите тази вода покрита в стъклен съд на слънце за приблизително 20 минути, след като 20 минути изтекат спираловидно водата 36 пъти по часовниковата стрелка и след това 24 пъти обратно на часовниковата стрелка. След като това се случи, бихме искали да използвате кварцови кристали. Можете да ги поставите близо до водата. Можете да ги поставите във водата, ако сте наясно, че кварцовият кристал е чист и без никакви фини частици, които биха могли да се излужват във водата. В идеалния случай най-доброто би било паднала форма на кварц. Идеята би била да го поставите във водата или в близост до водата и след това да възпроизведете аудиокасети или дори по-добре, ако можете да го направите лично, звуците или енергиите или присъствието на тези океански форми на живот, на делфини или китове. И не го ограничавайте само до това, че всички аспекти на живота в морето. Тези същества, тези океански същества, всъщност ви показват състояние на съществуване, в което можете да преминете. Това е подобно на всезнаещото състояние. Защото те представляват различно ниво на съзнание на вашата Земя, защото те буквално живеят в различно възприятие на Земята, различен свят и разбират, че вашите океани непрекъснато получават изтегляни от космоса и най-вътрешното аспекти на Земята, така че те са най-развитите в този смисъл, те са най-актуалните по отношение на енергийните честоти, в които са вкоренени, така че да възпроизвеждате аудиото или да имате присъствието на тези организми. Фините енергийни полета на тези организми в близост до водата ще бъдат най-идеалните. И идеята е да позволите на водата, която все още е в стъкления й съд, да се насити с тези честоти, наситени с тези енергии. От тук идеята би била след това да поставите ръцете си върху контейнера, лявата и дясната ръка, които го държат. Започват да казват вашите положителни системи от вярвания, като вътрешно насочват вниманието ви към водата,
така че водата да бъде в резонанс с присъствието и вибрациите на тези океански създания, както и вашите собствени положителни системи от вярвания, от тук позволяват този процес да продължи приблизително 15 от вашите минути. След като това приключи, спиралата на водата още веднъж 36 пъти по часовниковата стрелка, 25-24 пъти обратно на часовниковата стрелка. След като това приключи, след това можете да използвате тази вода по произволен начин, базиран на разрешение. Които желаете, можете да консумирате водата, можете да се къпете във водата, можете да поставите водата в тялото си, можете да я поставите върху два различни аспекта на тялото си, можете да поливате растенията си с тази вода, което всъщност ще създаде ниво на резонанс в растенията, така че те да растат тази вибрация и всъщност ще я усилва с течение на времето. Този тип вода може да се използва по всякакви творчески начини и това са само някои от начините, по които можете да използвате тази кристализирана вода, въплъщаваща вибрациите на океаните, въплъщаваща вибрациите на вашето положително вярване системи и чрез консумирането му ще ускори съзнанието ви в това, което нарекохме царството на мистерията, което парадоксално е царството на знанието. Те са едно и също нещо. Ето защо имате фразата за вашата световна мъдрост е разбирането, че всъщност не да знаеш нещо, знанието е разбирането, че всъщност не знаеш нищо, откъдето идват тези идеи. Когато прегръщаш вътрешното си състояние на знание, ти също прегръщаш мистерията и това е инструмент, който можеш да използваш, много достъпен за всички вас. Ускорете собствената си естествена еволюция в тази посока и можете също да използвате тази вода по други креативни начини, чрез програмиране на система от вярвания, за да ускорите и вашето съзнание с нашите водни същества. Нашето водно базирано съзнание е на Сириус, а и планетите, обикалящи около вас. Около вас ще откриете, че нашите същества са лесно достъпни. Ако следвате този процес, вие всъщност ще започнете да създавате телепатични връзки с много от базираните на вода хуманоиди, базирани на делфини, базирани на динозаври и духовни същества, които съществуват в нашите различни планети, обикалящи около звездата. Това е инструмент, който споделяме сега с всички вас свободно, защото ние сме тук, за да помогнем на всички вас в собственото ви ускоряване, защото не забравяйте, че е ваш избор да ускорите съзнанието си. И ако слушате това, има голяма вероятност това да е точно там, където сте. Благодаря ви, че изслушахте това съобщение. За нас беше удоволствие и радост да можем да се свържем с вашата холографска реалност по този начин. Много благослови за вашето общество и не забравяйте да останете жадни.